Здравейте! Днес ще започнем с това, като фрезуваме един двор. Първо ще започнем с гледане. Отиваме да гледаме моя брат. Той е там. Здрасти! Добре дошъл. Къде отивате? Отиваме да гледаме. Гледане работа. С гледане работа не ставало. И след малко ще спрем да гледаме. Ще започнем да действаме. Той ми е брат. Кажи как се казваш? Абдрахан Али Сабриев от село Имренчево. Нито е Абдрахан, нито е от Имренчево, лъжи. Кажи какво носиш? Ракия. Гледай какво Пак излага, не е ракия. Гледай какво симбир прави, гледай. Това е вода. Усещам го. Тъй са пиело ракия като него. Направо ми изгори джигера. Изгорело му от джигера. Добре, добре. Дърпай, дърпай, дърпай. Идем да въкнем малко като дърпа. Давай, не спирай! Ти можеш! Матай си. Умората си казва думата. Или мързела, не знам. Въжица с късало. Преди малко фрезовахме, изфрезовахме. Сега очертаваме мястото, което ще остане. И това, което няма да остане, ще се сее с люцерна. Сега в момента обсъждат и очертават. Три. Значи това място ще остане. А всичкото останало там ще се сее с люцерна. Преди да започнем да сеем. Го държи. Преди да започнем да сеем люцерна. Люцерна.
трябва, нали така се казва? Кой е? Трябва да пресеем малко пясък, за да сложим семената в пясъка. Слагаме семената в пясъка и разхвърляме насам натам. И така, за момента ще е толкова, защото не мога така да правя каквото ще правя. В момента пресявам пясък. Дигни го, поне аз да тръска. То си е едрия, то си е дребния. Дигни по твоя край. Тези семенца са семенцата на люцерната и се смесват с пясъка, който пресяхме преди малко. Това пък е да го парим? Семенцата се продават в пакети по 1 килограм. До тук 2 кг и половина. Се смесват хубаво. Нищо объркахме? Не се объркаме, ме. Ала, бул като дурки. Тук са 3 кг и половина. Половината пясък. Трябва да се разпредели. Не една кофа 3 кила, тъй ли? Една кофа пясък 3 кила ще пъвте, тъй ли? А той е повече от на кофа. Дай тогава с още едно. То ме по... Дения не е лъка. Половината са. И кой? Амониева селитра. Това е било амониева селитра. За цвят. Когато се нахвърлят семената, да белей мястото, където има. Ама, ученик слагаме ли? Полмесеца, да, дигай. Дигай, да са. Месеца пък. Не съм да го месеца. Сега добавихме и ечемик. Ечемика за какво се слага? Да посилва на градуса. Лъжи. Това не е вярно. Като пусиш люцерната, понеже е млада, няма твърде люцерна, да не е на празно, вместо шемо. Първи откус да не празна. Ясно. Всичкото ти разгледано от них. Те са Пазете с кофа там. Ко правиш сега? Хайде сега дигай. Дигай. Аз се дигаме, той надига и толкова ще объркването. И така, това представлява самото сеене на люцерната. Еднакво разпръскване във всички страни. Като се внимава да не се повтаря едно и също място. Сега в тая кофа е онова, което го бъркахме преди малко. Ечемик, амониева селитра, пресят пясък и семената на люцерната.
са сеяли. Хикри. Жито, ечемик. Айди! Това е последното оръдие на труда, с което ще приключим. Хващаме на една деречка и започваме да я дърпаме. Ето по този начин. Значи, дърпаме деречката, с която затрупваме семенцата, които сме нахвърляли преди малко. И така. Дай дърпам сам. Той иска да дърпа сам. Това е по-първобитно нещо. Не бяхме измислили. Ама се надяваме да свърши работа. И така свършихме се работата за днес. Засяхме двора с люцерна. Фрезовахме, заглаждахме, сяхме. Най-накрая го закопахме, семенцата. И сега остава само да изникне, пък после за какво косене ще става въпрос. Боже, озарява слънчевия лъч на... Няма значение, глупости. Добре, това ще е за днес. И ако има нещо, няма нищо. Чао от мен, до следващия път. Бай-бай.